Добро утро! Днес ще има пролетен влог, така че нека да започваме. Първо ще дигнем шторите. Сега закусваме. Моето ето така изглежда. Ето го на сестра. И пускаме там на мен под прикритие. Направете си вие за закуска, елате да хапнем заедно. Сега правя упражнение. Сега ще има хол, така че нека да започваме. Първото нещо е ето това, което е комплект за изравяне на кристали и минерали. Ето го. И мисля, че ще е интересно да го разопаковаме, но няма да е сега в това видео. Следващите неща са разделители за гривни. Първите са такива. Чакайте да фокусирам. Ето ги първите, ето ги вторите, третите, четвърти и пети, тези и ето тези. Ето ги тези буквички пак за гривни, ключодържателчета, ангели, корда, ето такова за нанизване, ножичка за правене на гривни и още много гривни има, но не да ви показвам всичките. И много гумички за триене, за молив.